От края на 2023 година Агрополихим АД се здоби с висококачествен прикачен инвентар и 15 нови цистерни за транспорт на много търсеният продукт течен азотен тор ЛАН. Промените в логистичната и плановата дейност ще осигурят още по-качествен продукт за крайния клиент и оптимални срокове за приложението и на полето. Направихме една много голяма стратегическа инвестиция, тъй като повече от 2-3 години анализираме пазара на течен тор и стигаме до изводите, че във времето бяхме свидетели на много злодеяния, компрометиране на продукта поради една или друга причина, било то обвързани с транспортната дейност, било то поради температурни амплитуди, неправилен прикачен инвентар, който се използва за транспортирането на течния тор. Знаете много добре за хората, които купуват този продукт. Прикачният инвентар варира от цистерни, които са превозвали горива, до такива, които са превозвали млечни продукти. Това, което всъщност се изразява иновацията, която сме направили, е, че сме си дали сметка за пропуснатите ползи в годините и акцентираме страшно много в употребата на продукта от фермерите. Знаеме много добре какво сме инвестирали в качествата му и остана само да затвориме процеса, като обезпечим наистина това качество, което сме се постарали да го направим такова, да достига по същия начин до крайния клиент. За целта обаче не отидахме просто да купим прикачен инвентар, а направихме срещи с самите производители. Не е някаква тайна, това са най-титулуваните производители в Европа, Санти и Менчи, италианските фирми. Специално бълка, контейнера на цистерната се произвежда от Санти. Той е патентована технология, изцяло кастомизиран за нашата дейност. Какво означава това за вашите зрители? Това означава, че цистерната не е предназначена да вози различни типове продукти. Нищо, че има самоизвиваща се система. Тя е предназначена да вози само единствено течен тор, разполага с различен тип мембрани, съответно те пазят от температурни амплитуди, продукта не може да бъде компрометиран. Когато имаме такива в България, ние се радваме на нашите ширини на подобни и сме страдали от това нещо. Другото, което е много важно да се знае, самата структура на тези цистерни позволява по-бързо товарене само от едно място. Имаме съвсем различен тип по отношение на разтоварния процес, оборудване с помпи всичките, така че когато разтоварването не е гравитачно, да може да съобразим нуждите на клиентите. Постоянно с възможно най-нова технология и софтуер проследяваме абсолютно цялото поведение и на продукта, и на движението в момента, в който излезе от разтоварището на Агрополихим, до момента, в който достигне до крайните клиенти. Много е важно да се знае, че всъщност тази инвестиция, тя е много мащабна, не се изразява само в покупка на прикачения инвентар, който между другото от октомври вече функционално работи на територията на България. От 24-та година, 1 януари, вече 15 цистерни би трябвало да покриват нуждите на клиентите. Промените се изразяват и в плановата дейност, която се изразява в търговските дейности, които последствие нашите търговци ще анонсират към клиентите. Основно целта е да може, когато клиента наистина има необходимост от тор, сега, веднага, да може да го получава, освен в качеството, което има, а и в момента, в който му трябва. Другото, което направихме като нова мащабна инвестиция, отново в този контекст, е отваряне за първи път от повече от 30 години на втори вход в завода. За вашите слушатели, които не познават инфраструктурата на Агрополихим, може би така ще е нещо чуждо, но на прост език ще кажа, че това означава въвеждане на цистерните 2 пъти до 3 пъти по-бързо. Ако средният престой на една цистерна е бил 4 часа, 5 часа, в момента ние може да въведем и да изведем една цистерна в рамките на 30 минути и отделно от това да товарим 2 цистерни едновременно за 20 минути на самото разтоварище. Над 50% е подобрението в този критерий. Естествено, това е обвързано с специално обособени портали, места, където цистерните да домуват, не по пътната инфраструктура, реалите на инфраструктурата около завода.
Всичко това нещо е обвързано и с спестяване на емисиите, и с най-модерни типове влекачи, които се движат по пътищата, най-модерният инвентар, който може да обезпечиме. В края на деня най-важното да се запомни е, че стратегическата ни цел е обезпечаване на качествен продукт до крайния клиент и желанието ни да не правим повече никога компромис с продукт, който сме решили да развиваме напред в бъдещето.